Потегляме от Видин, град на Дунав и наследник на римска Бонония, чието музей пазят ценни артефакти от различни епохи. От тук тръгва нашият маршрут по стъпките на Римската империя. Първата спирка е Кастра Мартис, в граничния град Кула, римска военна крепост от 4 век, част от отбранителната система на Дунавския лимес. Зайчар е ключова спирка по пътя. В местния музей са изложени оригинални находки от Феликс Ромуляна, мозайки, скулптури и портрети на император Галерий. Последните километри водят към един от най-значимите археологически обекти в Югоизточна Европа – Феликс Ромуляна, императорският дворец на Галерий. Комплекс от 3-4 век, включен в списъка на световното наследство на ЮНЕСКО. Това е повече от обикновен велосипеден маршрут. Това е пътуване през историята на Римската империя.